Здравейте на 16 декември, спорна да ви е новата седмица. Добре е дошли на територията на предаването Знание БГ. Вижте темите този понеделник. В началото на следващата година ще бъде обявен конкурс за нова сграда на хуманитарната гимназия в Пловдив. Как работи училището в момента? Разговор в студиото с Соня Киркова, директор на хуманитарна гимназия Свети Свети Кирил и Методий. Ценни находки и фотоматериали в изложбата на Пловдивския университет Паисий Хилендарски археологическо лято 2019. Наши гости ще бъдат ръководителите на екипа, доцент доктор Иво Топалилов и главен асистент доктор Божидар Драганов. В рубриката «Как да четем» с помощта на доктор Гергина Кръстева ще си припомним за блестящата книга с епиграми на Радой Ралин «Люти чушки». Ще ви разкажем още как новите технологии навлизат и в смолянските училища и любопитни подробности около създаването на едно от най-светлите училища в Пловдив, хуманитарната гимназия. Но първо добре дошла, казвам, на нейния директор Соня Киркова. Здравейте! Здравейте! Започнахме ние предаването с анонса, че от тази година предстои всъщност стартирането на проекта за изграждане на нова сграда на училището. Можем ли да кажем, че тази година вече училището ще има нова сграда? Не бихме могли да кажем. Това означава да сме прекалено големи оптимисти. По-скоро януари месец очакваме да стартира един конкурс за идеен проект по идеи под ръководството на господин Стаменов, кмета на район Централен. След това комисия, специално назначена, ще избере сред кандидатите най-добрия проект и оттам вече ще започне подготвителната работа за изграждането на сградата, но трябва да си премине през проект, трябва да си премине през осигуряването на средства и ще мине доста време до тогава. Имаше един такъв проект, за който се говореше още миналата година. Господин Стаменов тогава беше казал в публичното пространство, че има проект, дори се заговори за създаването на подземен паркинг, на голямо игрище. Какво се случи с този проект? Замразен ли е? Вероятно имате предвид проект за консервационно-реставрационни работи на старата съществуващата сграда, която е паметник на културата. Той е в ход, осигурени са средствата за проектирането. Всъщност предстои всеки момент да бъде обявена обществена поръчка. Огромни усилия положи господин Стаменов и задължително искам да кажа името на архитект Петров, който е архитекта на район Централен. Двугодишни усилия положиха, за да се стигне до момента, в който ще се обявява вече обществена поръчка. Направено е задание, което е съгласувано с Националния институт за културно наследство. Това е особено важно при вас, защото сградата е паметник. Задължително. Без това не може да има такъв ремонт и тази реставрация на сградата се надяваме, че ще стартира летния период и ще се случи. А това задължително трябва да стане преди изграждането на новата сграда. Този ремонт трябва да стане преди изграждането на новата сграда. Трябва. От кога? Още родители миналата година алармираха колко е опасна сградата в момента за обитателите й. А тогава си спомням, че ние правихме репортажи по темата и точно тогава вие разказвахте колко е труден този ремонт, защото трябва да се съгласува с паметници на културата, за да бъде запазена сградата такава, каквато е. Точно. От колко години всъщност сградата е в това състояние и ремонт не е правен, не е реставриран? Не бих казала, че не е правен. Тя е поддържана сграда, изключително добре поддържана сграда. Общината винаги се е грижала за сградата. Последно 156 хиляди, чрез които вътрешните ремонти са завършени на 100%. Винаги сме се грижили за покрива, за това да няма течове за фасадата на сградата. Не би следвало в никакъв случай да се говори, че е опасна. Напротив, това е една много стабилна и много добре строена някога назад във времето сграда и винаги е била добре поддържана. Но не е добър външния вид. Всъщност, нуждае се от тази реставрация, тази консервация, защото на нея трябва да гледаме като на изключителен културен и исторически паметник. Това е една от емблемите на град Пловдив. И чрез този ремонт, който предстои да се извърши, тя и ще стане много красива.
Но тя е стабилна и добре поддържана сграда с прекрасно отопление. За каква сума само споменахме ли сумата, която ще сумата не сме споменали и преди да бъде направен проекта. Да. Няма как да се говори за конкретна сума, но ще бъде от порядъка на 2 милиона, 2 милиона и половина минимум. Трябва да се осигурят тези пари, затова има грижата общината, район централен и мисля, че вече има съгласие от господин Здравко Димитров, новия кмет, както за реставрацията на сградата, така и за изграждането, изграждането на ново училище. Министъра на образованието също спомена, че има така заделени средства в бюджета за изграждането на едно училище в Пловдив, но понеже тук се конкурирате с математическата гимназия, която също има нужда от нова сграда. Как работи в момента училището? В самата сграда знаем, че сте две училища. Гимназията и основно училище Княз Александър I. Как работи? Много добре сме се наместили, защото сме на двусменен режим. Двете училища имаме пълна съгласованост помежду си. Намерили сме си място за всичко и за учебен процес, и за извънкласните дейности, и за факултативна подготовка. Просто всяка секундичка, всяко метърче площ в училището е заета. Освен това, много добре ни се отразява това, че имаме два бюджета, защото сградата е много тежка за поддържане. И средствата, които ние получаваме, съгласно стандарта на близо 2000 деца, 1900, да, осигуряват възможност да се поддържа много добре сградата. И ние добре се чувстваме на тези две смени, но разбира се, че подкрепяме идеята да се мине на едносменен режим. Това е много по-здравословно, много по-добре за децата и това налага построяването на нова сграда. Благодаря ви за този разговор. Надявам се по време на следващото ви гостуване през новата година да ни зарадвате с добри новини и за ремонта, и за процеса, по който тече изграждането на новата сграда. И аз благодаря много. Искам да ви подаря книгата с историята на гимназията. И само ако ми позволите да кажа, че през 2020 година ще честваме 170 годишен юбилей. Всъщност всичко, което правим сега, посвещаваме на тези 170 години от създаването на училището. Много добре. Много страхотна новина. Аз ви благодаря. Може да видите сега откъс от рубриката ни 10 000 крачки, която е посветена на Пловдивското училище с такава невероятна история. Сградата, дарена от Стоян Чалъков, а негов пръв главен учител е Найден Геров. Повече обаче ни разказва Мариела Хубинова. Точно средата на 19 век назрява идеята да се създаде училище, което да бъде нещо по-специално, да бъде обединяващо за всички българи. Лятото на 1850 година пловдивските чорбаджии канят Найден Геров с предложението да дойде в Пловдив и да създаде класно училище за българските деца. И така на 1 септември 1850 година започва училището, първоначално са 7 ученици, към края на годината стават около 30. Първите ученици са над 30 годишни мъже с различни професии. Те обаче искат да получат по-високо образование. С решение на чорбаджиите в Пловдив е прието предложението на Найден Геров, патрони на училището, да станат братята Кирил и Методий. Това е първият случай в света, когато училище се кръщава на тях и всъщност тогава започва любимата българска традиция на честванията на 24 май. Поради тогавашния календар, честванията са били на 11 май. На изпитите в края на годината са канени видните личности на града. Има запазени свидетелства, много впечатляващи, от тогавашния католически епископ Андрея Канова. Още първата година става на крака, аплодира учениците и учителя Найден Геров и казва, че такива знания се преподават само в най-добрите европейски лицеи. Когато говорим за нашите ученици, ги изборяваме, започваме списъка с Васил Левски, за който има категорични свидетелства, че 1863-64 година е учил тук. Негов учител е бил Йоаким Груев, който го е учил на турски и Левски така казва, че даскал Йоаким толкова добре ме научи турски, че не можеха да ме познаят, че не съм турчен. –
Не пропускайте 10 000 крачки и този четвъртък, когато Таня Матева ще ни разходи из Копривщица и богатството ще ни разкаже за богатството на родната къща на Димчо Дебелянов. Здравейте, обаче сега казвам на следващите ни гости. Те ще ни разкажат как протича лятната практика на студентите от специалността археология и история в Пловдивския университет Паисий Хилендарски. Доцент доктор Иво Топалилов и главен асистент доктор Божидар Драганов са при нас, които работят и в Института за балканистика и Център по тракология към Българската академия на науките. Здравейте на двама ви, добре дошли. Здравейте. Още в началото на декември всъщност беше изложбата, която е представена в университета Археологическо лято 2019. Какво показва тя? Изложбата, основната идея на изложбата беше да покаже участието на студентите от Пловдивския университет специално с археология от всички випуски в археологическата кампания в село Драгойново, където за първи път студентите си от този университет се включиха активно и така масово. Обектът там е любопитен. Той е по-скоро култов обект, свързан с едно ранно езическо светилище, което в последствие е заменено от ранно християнски манастир. Говорим за светилището 2-4 век, манастир началото на 5 и края на 6 век, един от най-ранните манастири в Тракия. Като находки, които открихте по време на това лято, 2019, които така бихте отличили, знам, че за археолозите всяка находка е ценна, но с какво особено ценна и изобщо за какво говорят за историята по нашите земи? Всяка една находка е ценна за археолога, всяка една находка е безценна по-скоро за археолога. Находките, които ние открихме, се свързват именно с функциите на този комплекс, който е строго специфичен, свързан с религията, с древната религия и поради тази причина всички наши находки са свързани именно с древната религия, оброчни плочки, фрагменти от метални предмети, свързани с ранното християнство, бронзов кръст също така открихме. Да, виждаме в момента и кадри всъщност от църквище, може и вие да ни видите. Това е източен ограден вид на манастирския комплекс. Това е манастирският комплекс. Любопитното при него, две неща са любопитни при него. От една страна това е за момента най-ранният манастирски комплекс, който се открива на територията на равнина Тракия от началото на 5 век. И без съмнение той се свързва с бесите, тъй като имаме писмени извори, в които се споменава, че свещениците на бесите са живели в подножието на Родопите, а нашия комплекс е точно там разположен. А другото, което е по-важно, по-любопитно е, че самия манастирски комплекс, когато се строи, се преизползват останките от по-ранното езическо светилище, което до момента нямаме аналог в българската археология. Това е любопитно. Действително се използват оброчни плочки в ранохристиянските храмове, подчертавайки религиозността, свещеността на самото място, но при използване на останките от ранното светилище е любопитно, което ни позволява да видим какво е било самото ранно светилище. А как приеха всичко това студентите? Как се включваха те? На нашите студенти обикновено още в началото им казваме, че археологията е наполовина наука, наполовина занаят. Един занаят, както знаем, какъвто е той се краде. Така че не може всичко да се научи в аудиторията, трябва да се отиде и на терен. И за нас беше така доста приятно, че можем да изведем студентите отвън Пловдив, защото все пак и в Пловдив има много археология, но когато събереш 25-30 млади студенти на едно място за две седмици, нещата се получават доста по-добре. Виждаш как студентите приемат всякакви задачи археологически и не само нещо като един своеобразен тимбилдинг. Вълнуват ли се, когато открият те? О, разбира се. Попаднат на нещо? Да. За съжаление, нали, ние малко по-така бругани в науката и някой път не го приемаме толкова ентусиазирано, когато те открият някой обработен камък или керамика, или ако случайно пък някоя монета излезе и настава голяма лилия и суматоха. Но пък действително голям така ентусиазъм има у студентите, което е хубаво и все пак показва, че
хората, които са влезли в тази специалност, искат, желаят това. Да се занимават. Освен църквище, ние споменахме, че и в Пловдив са включили в разкопки. Да, колегите от специалност история се включиха на обект форум Север, където работиха заедно с екипа на Майя Мартинова и на Биляна Здравчева в по-ранните пластове от Средновековието, заедно с асистент Надя Кирова от нашия университет. Те пък имаха възможност да видят какво представлява археологията в един жив град, да, с своите трудности най-вече, тъй като едно е да работиш на археологически обект извън голям град, друго е вътре, всички, да, всички хора да те виждат, да има голям интерес, да имаш огромен континуитет от различни пластове. Има огромна разлика между археологически обект, който е в жив град, и обект, който е в... В единия най-вероятно ти се пречат повече хора и други неща спъват процеса. Градската археология е по-сложна поради множеството по-късни нарушения на пластовете. Да. Поради тази причина, а тази археология, която е на Драгойново, например, там нещата са малко по-изчистени. Въпреки че самото Драгойново също не са толкова изчистени, но... Колко време вече сте там? 11-та година продължават разкопките в църквище в село Драгойново. И продължават да ви изненадват новите неща, които откривате? Да, изненадват ни определено. Преди 5 години аз вече бях решил, че съм приключил с разкопките в Драгойново. Бях обявил в София, в археологически институт, че повече няма да копая там, защото просто бяхме проучили обекта, но се оказа, че той се развива в южна посока. И продължаваме. Вече не мога да кажа кога. Явно иска да бъде разкрито и повече, и повече, и ви дава ви знак свише, че трябва да останете там. Археологически обект наистина ни изненадва всяко година положително в интерес на истината. Така да е. Щом споменахте, че има такъв интерес сред студентите, така се вълнуват те. Това означава ли, че се запазва през годините интерес към специалността археология в Пловдивския университет? Археологията винаги е била атрактивна за младите хора, особено когато има една такава медийна насоченост към археологията и покрай всички тези инфраструктурни обекти, които се случват в България в момента. Виждаме, че сме заляти от информация. Археолозите стопират какви ли не магистрали. По-скоро подпомагат развитието на инфраструктурата. Някой път ги забавят за известно време, но това са неща, които трябва да се случат. И действително има хляб в българската археология, виждаме какво се случва. Най-малко студентите, които влизат в университета, знаят, че освен с археология, след това ще могат да се занимават и с педагогика, да станат учители по история, така че има реализация в тази специалност. Да е. Благодаря ви много за този разговор. Очакваме ви и за напред през новата година да бъдете наши гости с още интересни разкрития. Поглед отправяме сега към Смолен. Виртуална STEM лаборатория заработи в Смоленското основно училище Иван Вазов. Ученици и учители там вече използват възможностите на супермодерната технология, която се въвежда за първи път в учебно заведение в Смоленска област. Виртуалната лаборатория всъщност представлява два супермодерни компютъра, на които учители и ученици могат да работят с 3D холограми. Тази работна станция комбинира елементи на виртуална и добавена реалност. Като идеята е, че този, който работи с очилата, с активните 3D очила, всъщност вижда 3D обектите и моделите като холограми, които излизат от екрана. Така се преподават и освояват уроци по природни науки, като биология, география, химия. Можем да извадим човешкото сърце, можем да извадим белия дроб, различни органи, клетки, та дори и цели организми, които да наблюдаваме. В нея има и още една възможност, това е така наречената добавена реалност. Наблюдаваните обекти децата могат да изваждат, да дойдат при нас в класната стая, да се докоснат до тях, да ги разглобят, което е абсолютно иновативно и най-ново. Ние
разглобяваме планетите, Слънцето и виждаме техния вътрешен строеж. Също така можем да изкараме Слънцето вътре в класната стая, Земята и която и да е планета от Слънчевата система. Също така можем да демонстрираме движението, изригването на вулкана, земетресенията, как се получават. Абсолютно всички процеси вътре в недрата на Земята, ние ги демонстрираме с тази виртуална лаборатория, което повишава интереса на учениците и им изгражда една невероятна екипност. Децата вече съвсем свободно работят с виртуалната реалност. Просто написваме един определен код, зависи от предмета, който искаме да работим. И след това избираме опция, ако е по биология, клетки или части от човешкото тяло, ако е по химия, периодичната таблица. За изваждането на обектите се ползва специална писалка. И с писалката има копчета, на които има различни функции. Може да изкараме изображението и предмета от компютъра в класната стая или да измерим колко е голямо в сантиметри и в различни мерни единици. А за да видят холограмата, учениците ползват 3D очила. Става като 3D и можеш да го видиш буквално пред теб и все едно можеш да го пипнеш. Модерният образователен софтуер най-напред впечатлява директора на училището Русица Лакудова. Тя отделя средства от бюджета на училището, за да купи техниката. Това са технологии, с които нашите деца са много близки. И наистина, ако те бъдат въведени в ежедневното обучение на учениците, ще дадат своя принос. С него ученето е много по-лесно, отколкото преди. Ако нещо не го знаеш или ти е трудно да го разбереш, по този начин по-бързо ще го разбереш и може да се справиш при всякакви затруднения и по-сложни задачи в клас. Скоро в училища в региона ще бъдат въведени още 3 такива виртуални лаборатории, казаха от Регионалното управление по образование в Смолян. Гергина Кръстева вече е при нас. Следва рубриката Люти чушки. Рубриката Как да четем, за което ще стане дума за лютите чушки на Радой Ралин. Мога да кажа, че поредната така скандална книга, която разглеждаме в предаването. Защо обаче и такъв страх тогава всява тя, нейното издаване? Тя предизвиква наистина огромен скандал. И защото годината, в която се появява, 1968 година, е много специална година, както знаем. На всичкото отгоре тя се появява точно през есента, т.е. 2 месеца след нахлуването на руските танкове в Прага. Властта, слабо е да се каже, особено бдителна. И точно в този момент се появява тази книга с карикатури, епиграми и карикатури на Радой Ралин и Борис Димовски с подзаглавието Народни епиграмки в рамки в един огромен тираж, 40 000 книжки, 20 000 от които успяват да се разпространят по книжарниците. Само 10 дни след това обаче книгата е иззета от книжарниците. За радост са успели да я вземат само от книжарниците, т.е. благодарение на това, че хората вече са успели да си я закупят, ние днес имаме възможност да я видим. И е изгорена. Разбира се, скандалът е свързан най-вече с епиграмата «Глух, но послушен», текстът на която е «Сит Търбух за наука глух», и която е съпроводена с една карикатура на прасе, в чиято опашка се разпознава тогавашния подпис на първия партийни държавен ръководител Тодор Живков. Люти чушки подлютяват неимоверно много партийната номенклатура и партийните вождове. Всъщност малко известен факт е, може би, че подписа, имитацията на подписа е по-скоро имитация на подписа на тогавашния член на Политбюро и председател на Българската академия на науките Тодор Павлов. Това самите автори си признават малко тихомълком и в по-тесни кръгове още по онова време, с надеждата да избегнат тежестта на санкцията, която би могла да бъде в съвсем други размери и със съвсем друга тежест, ако действително това е подписа на първия партийни държавен ръководител. Днес вече това се знае. Но така или иначе няма значение, чий е подписа. Слухът, че това е подписът на Тодор Живков, тръгва, и той свършва достатъчно
за да се случи този неимоверно сериозен скандал около книгата. Отделно от това, не трябва да забравяме и още нещо. Това е автономна книга, не просто отделна публикация във вестник, от автономна книга, която работи в един много любопитен хибриден жанр. Т.е. тук имаме текст и карикатура. Да. Съавтор на книгата е Борис Димовски, карикатурите са негови. И когато има, това е едно много силно въздействие, защото това комбинира словесно-визуално така въздействие върху читателите, тогава езоповския език някак си удвоява своята сила. Отделно от това има и още нещо много, много важно. Имаме един трети съавтор на тази книга и това е всъщност народа. И защото, както знаем, една голяма част от тези епиграми са трансформирани български пословици и поговорки, но и защото самия народ, епиграмата има такова качество, тя се помни много бързо, лесно разпространява се светкавично, самия народ участва в разпространението, тези стихчета се разпространяват от ухо на ухо и така всъщност последствията стават много опасни и неуправляеми. По това време е ясно, че една подобна книга не може да остане наказана. Всъщност наказанията са сериозни, но не и драматични. Важното е, че всъщност Люти Чушки успява не просто да уязви властта, насмивайки се на многото уродливи лица на комунистическата държава, тя уязвява самото сърце на властта в лицето на комунистическия вожд. И може би именно на това се дължи тази устойчива колективна памет, която имаме и която пазим и до днес за тази книга, на която пък от своя страна се дължи и тази магнетична популярност на литературната личност на Радой Ралин. Много ви благодаря за този разговор. Това всъщност беше и финала ни на срещата в понеделник. Не се отказвайте от истината, винаги имайте уши за познанието. Хубав ден от екипа на Пловдив!